Здравейте, YouTube, аз съм Гушето и Експинет. Сега излизаме от правина, втора част на първия клип. Ами така да е. Експинет си прави стълбичко догоре. Да, то мързва да се стои там. Ей. Няма да измиша. Вътре щеше да ме запушиш, а? С охле, пък ще я падна в равнина. Добре, на къде сме? Реално? Не знам, че има. Към джунгата? Айде към джунгата. Охле, чакай да си не дърпам. Фиданки взели. Не съм взел. След си? Да. Или не? Няма такъв вариант да си. Добре, просто си мисля. Не, това няма да че прецакай самото дърво. Слушай малко на къде? Към Забелязалата гора, към джунглата или към гората? Към гората. Добре. То ние в принцип сега сме в гората. О, едно. Имаш ли храна? Имам 9 пържоли. Аз съм само 5 да виж. Трябва да намерим захарна тръстика. Сезон. Еле, тук е изпълнен И направо това огромни. И намерих нещо. Да има крипър и още айрон и малко помощ. Аз въобще да не знам Няма къде да си. ми... Вау. Не! Доле! 3 крипъра! Какво се смееш, бе? Не. Гледам нещо направено от голямо от кварц. О, ние се приближихме до спална. Да. Нещо голямо направено от кварц в небето. Познай какво е. Спална. Чакай. Нека изкача смарата, чакай. Аз съм на брега на ръката до спална. Под спална. Уха, има доста голям. Аз виждам къде спална. И аз. Аз също не съм сигурен. Недър. Ого, нещо направено от недър. Да. Аз съм точно на него. Тъпа се гледа. Летиш. Малко да грифна тук. Ако можеш. Нали знаеш, че минах огледа от този клип? Не бе. Грифна спокойно да е. Ти си муслим. Сега, тук няма ход. Аз видях нещо не от недърака, но не знам какво е. Нещо в небето от кварца. Точно спална. Там си има недър. Недър, оле-ле. Тъпа си до мене. Аз не знам къде съм плахна. О, добре. О, захарна тръстика. Първо вземи захарната тръстика. И намерих някакви порталчета. Порталки. Захарна Уест 2. Намерих портали. Нещо за Iron Bar. И аз мога да направя хляб. И аз така. И аз така. Аз мога да. Аз мога да си. О, искаш ли да ни е в Тулиджита? В планината къщата. Кой? Къщата да ни е в планината. Кое? Като на турджите. Да. Ела да видиш. Тъпа аз ли? Тъпа аз ли да ме... Please no falling trees. О, намерих. Behind you. Welcome to Warp Wild. Behind you. О, намерих наковални и... Какъв част беше? Сети ли се? Аз съм в някакво тайрамбарно и такива тухли. И тук има някакъв огън. Ми се изкува да подпали гората и какви са тези...
Тъпа се до мене, моля. Добре, изчакай малко. И то спешно тъпа се до мене. Да, изчакай малко. Покажи какво намерих. Ой, аз намерих на ковалния. Чисто нормално тъпна. Няма гриф, що? Защо? Не админа. Еми админа. Това не е гриф. Намерена е. Къде? На земята ли? Ми, тъпа се до мене и виж. Хвърлена ли? Тъй като гриф. Ай, също ще кажи какво намерих. Ето той. Какъв е този чист тук? Нали? Ти си отгледай. Това е гриф. Добре, ще го възстановя. Ох, О, може ти са. от този материал да си построим портал към Ада. Следваш ли ма? Аре, че е Да. вечер. Едно зомби се нас. И едно зомби се следва също. Айде, и един скелет. Айде. Айде, обстрелват ли вече? Гадос. Още един скелет. Ау, леле. Гадос. Аз не си искам тук. О, не. Зомби. Тук обикновено. Тук някой живее, защото има доста хиляда. Я ще взема едно голямо дърво. Така. Ох, леле, тъп скелет. Аз ще изчакам в една мина да отмина дойда. Ох, ти. Тук не се скелет. Ох, ябъка. Ей, ябъка. Тук дали има джобс? Да, Билдари? защо ги има? Ами какви? Какви? Правя да и добре, ще си хапна пред тебе, така зад тебе всъщност. Някакви трохи до мене. Аре, къде се правим къща? Трябваше миналия епизод да направим. Пак къща, ама нещо. Опа, зомби! Зомби на фона на пещерата. Човек, ако сега, нали знаеш, от новия апдейт, какво става, ако е ново, дали другите си да нападат всички. Като пигмент. Ага. Тук има една... Не знам, аре, кажи къде ще ни къща, бе. Беби! Бей. Беби! Това е Моника! Да. Аз се Айде, спам. добавиха към дискусията. Защо скина и е с диаманта на броня? Как така? Била на спам. Трябва да си отива на бек да си дохом. Къде е тя? О, Мони, снимаме клип. Мони, откъде намери този сървър? Нали забрави? Ти забрави ли, че го писа в дискусията, не? Къде си бе, Каляне? Ние сме той. Да, ние сме той. Виж, нагоре. О май гад! Това е скина ли е? Да. Има такъв скин. Мони, я виж. Не е скина и тя има броня. Няма броня. Тя сложи глава ли, майка? Човек, броня е. Мони, Броня, бе! Мони, я напиши спаун. Не броня, бронята е по-дебела. Ето виж. По-дебела е бронята. Я си свали каската. Тя няма каска, бе. Я се, Мони, опитай да си свалиш каската. Опитай да си свалиш нещо от бронята. Ама ти няма броня, бе. Защо съм без скин? С ки си просто имаш броня. Няма броня, бе.